танц ритмичното прекосяване на жаравата е в траекторията на описване осите на кръста и фигурите на летеж. Вечерта, преминаваща в нощ, аналог на вечността, спусната над жертвения кръг на огъня, олицетворяващ и слънцето и изначалния принцип на безкрая, чиято погазена и стъпкана жарава се огражда от ритуалното хоро, в единство фокусират импулса на въртенето на колело, тленно, непреходно, битие, мироздание, на естествено, свръхестествено, преминаване през различните планове на пространството, горно, небесно и долно, земно, външно, вътрешно, божествено, човешко. Тази въртяща се сфера обозначава цикличността, кръговрата, космичното ниво на повторяемостта, ритъма дихание на физичното, метафизично. Писмени свидетелства от средата на 19 век посочват, че нестинарските села празнували неделята 27 май след деня на светите равноапостоли Константин и Елена. Описания през 20 век на етнолозите фиксират още 3 празника в календара им. В деня на свети Йоан Кръстител, през нощта срещу Атанасов ден. В деня на свети пророк Илия, 183 дни, полугодие. Кръговрата на съзвездието Плеяди. През ноември, когато съзвездието е горе, то съединява небе с земя. През май, когато е долу, земя преизподня. В средата на периода долу е нестинарската обредност, прикрепена при християнизацията към празника на светите равноапостоли Константин и Елена. В първия ден на чието месец, май, те изписвали кръст с говежди тор на входните врати на къщите си. Землището се мисли във формата на кръг, през който преминава мировата ос – небе, земя, преизподня, свързваща вселенската уредба, по която нестинарите се пренасят отвъд. Зримият образ на прохода към преизподнята е кладенецът, изворът. Изворът кладенец. Голямото аязмо в местността Влахов дол в Голямата неделя е свещеното общо пространство. Към него се стичат по 5 лъча ритуални шествия от околните села, като към прародина. Рано сутринта от църквите се съпровождали иконите в ризи от червен плат. Шествията, водени от главната нестинарка, потеглили към Влахов дол.
Там се срещали. И всяко село, както и днес, имало ритуално място, на което се поставили иконите, хлябовете и кърпите, запалвали се свещи. Спускането на шествията до извора, поръсването с вода на иконите и хората завършва с танц и обща трапеза. Жертвеният бик, символ на бога на слънцето, огъня, от тракийската обредност, а днес Агне, в съзнанието на християнското множество се пресемантизира до саможертвата на Спасителя. Седмицата между 27 май и 3 юни е осеяна с множество събори, край землищата на нестинарите, закрилени от параклиси, разположени кръгово по периферията им, които, изградени върху или до тракийски светилища, Света Троица край Българи, Света Петка край Кондолово. Предаването на нестинарството не е по наследство, но има и такива случаи. Възприемана за сестра на Светока, Свети Константин, главната нестинарка или нестинар се определят по уменията и в жаравата, и в светостта. В миналото нестинарският огън бил пален от жив огън. В него влизали прихванатите от Свети Константин и Света Елена. Огненият кръг е земният образ на Слънцето. И както за Слънцето е трудно да се говори, така е трудно да се разкаже и за нестинарството. Изпълнението на нестинарската обредност е подпомагане на космическите сили в природния цикъл. На 3 юни е съборът в село Българи. Какво е посланието на ритуала, се опитваме да узнаем, обръщайки се към неутрални, незастъпващи вече изявени гледища за феномена, не занимаващи се пряко с него учени. Професор Мишел Виевиорка от Париж, професор Франческа Брези от Рим, професор Елза Вилфрид от Фрайбург. Водещият български хирург, професор Николай Ярамов, коментира ключовия проблем – отсъствието на термични изгаряния. Но наистина това е феномен. Очевидно към информационния фонд на нестинарството следва да причислим и онтологичният, със съотношението между човека и природата в рационален план, засягащ в единство духовната, менталната и телесна сфера. Феноменът огън, корелиращ на нестинарството едновременно, открива индоевропейски паралели, отвежда към съотносимост на трансмисиите на култура и вярвания, преминали от Индия през Средна Азия към арабските и персийските паметници. Препраща към култа на проникналия през Вавилон, Армения и Мала Азия и преминал в Рим в края на I век, бог на договора и съгласието Митра. Без да е религия, фолклорната нестинарска обредност в Странджа е вкоренена в християнската религия през многообразни културни трансмисии. И въпросът дали тя ще се разбере, зависи от осмисленето на целия й феноменологичен спектър, включвайки и нейния метафизичен план, декодиращ религиозната й одухотвореност. Възможно в решаването на тази загадка е кодът на хуманизъм, проявяващ естественото родство на пластовете и посоките на развитие на планетата. Космично заложена програма на филогенеза.